ако инвестираш толкова пари да си купиш покрива с фотосоларни панели, целият покрив, който ти е примерно 100 квадрата, за да си захранваш твоята собствена къща, парите, които ще инвестираш, за да ги сложиш тия фотосоларни панели, знаеш ли колко години ще плащаш ток към енергото, без да си сложил един панел. И ще си плащаш ток, няма да го доживееш да видиш. Буквално. Тази инвестиция изобщо не се изплаща. Добре, това искам да ти кажа, че правят измама и печелят само американците и китайците, а ти, брате, си дал някакви пари и ти казват след 15 години ще си избиеш парите и след на 20-та година ще си на печалба. Обаче ти казват, той има гаранция 20 години. Обаче това нещо, като се прецака след 5 години и ти ходи се оплаква и на... Значи, слушай, ти на 10-та година трябва да си избиеш парите, ама то се прецаква на 5-та, и това остава после в полето. Слушай, ти знаеш колко бетон се налива в това поле и те прецакват цялата природа и накрая ние българите абсолютно нищо не печелим от тази работа. И тук се замислих и за тия комбайни скъпи, къде се купуват от Америка, че ние като ожърнеме нашето жито, печалбата от житото отива директно за Америка, за да се купат комбайните. И ти докато ги сплатиш тия комбайни, реално житото работи за Америка, а то комбайн реално струва 10 000 лева, той ти го продава за 250 000 лева. И оди се оправи, защото само те ги произвеждат. Ти нямаш право да го произвеждаш. Точно така е. Аз от тази гледна точка там за земеделие, за такова не мога да говоря, защото нямам никаква представа, много съм лаик в тази област. Обаче ти казвам от страна на тия специално соларни и фотоволтаични глупости, където това е пълна измама и пълен тъша. Ама човек, не само това, бе. Целият свят е измама. Аз това се опитвам. Аз от 5 години не гледам телевизия, защото те не казват, те само те лъжат и те мамат, разбираш ме? Те ти обясняват, инвестирай в биткоини, там ще спечелиш. Обаче, ако го питаш, защо мислиш, че ще спечеля, и той вика, защото до сега винаги си е дил. Ама дай ми някаква лойка, няма лойка. Утре, ако гръмне това и изчезнат всичките инвестирания, какво правим? Пак, ще преглъщаш. Всичко, абсолютно всичко е измама. И тия акции, къде се купуват световни стокови борси, това всичко абсолютно измама, батко. Там стоиш ли пари, и вече си изгорел. Така е. Аз съм го прозрял това отдавна и ти ми викаш,